Здравейте, приятели, и добре дошли в Ножици. Аз съм Анелия и в това мрачно време не знам кога ще пусна видеото, но сигурно ще се сетите за кои дни говоря, онези, в които лятото прилича повече на октомври, отколкото на края на юни. След малко тръгвам към офиса, но вчера получих един много интересен въпрос и докато се оправях сутринта, просто ми се прииска да взема камерата и да поговоря малко на тази тема. Получих следния въпрос. Как да изкарвам малко екстра пари към заплатата? Всички знаем, ситуацията в България е нелека от към заплати. В момента в София специално забелязвам как цените на абсолютно всичко се повишават за разлика от заплатите. Тоест, парите, които ти получаваш, започват да все повече да не ти стигат. Какво е решението? Трябва да получаваш повече, трябва да смениш града. Избираш си. Обикновено смяната на града в България, специално от София назад, е малко по-трудна и хората бягат в чужбина. Защо трябва да си гоним хората в чужбина? Защо трябва заплатите да не стигат, хората да живеят некачествен живот, защото избират масово да се хранят с лоша храна, това води до затлъстяване, води до болести и до какви ли не неща. Тоест, когато ти не получаваш достатъчно, ти не можеш да се погрижиш качествено за себе си. Така, какво можем да направим, за да изкарваме екстра пари или изцяло да сменим професията? Снощи аз доста мислих на тези въпроси. Ще спомена за как да изкарваме малко екстра пари, но за тази тема мисля да направя специално видео, след като направя специален ресърч за това как можем да изкарваме няколко стотин лева повече. В Ножици бизнес чалендж, ако не сте го гледали, там серията от видеа е направена така, че да ви помогна да намерите нещото, което обичате и от него да изкарвате някакви екстра пари. Но ако не знаете каква е страстта ви, какъв е таланта ви, тогава трябва да намерите нещо, което можете да правите и то да ви носи някакви допълнителни пари към заплатата, така че да не се чувствате зле, така че да можете да си позволявате различни неща и да водите един по-качествен живот. Правя едно уточнение преди да започна. Нещата, които аз ще спомена в това видео, са свързани с дигиталния свят. Относно стандартните професии, честно казано, не знам как стоят нещата там. Не знам, когато си лекар, какво още можеш да направиш, за да докарваш екстра пари. Примерно това, което ми идва, е да имаш сайт, да консултираш хората онлайн, но това пак е свързано с дигиталния свят. Тоест, нещата, които аз ще спомена, са свързани с интернет и ако не можете да ги правите, то те могат лесно да бъдат научени. Тези неща могат да се прилагат както като професия дългосрочно, така и за изкарване на екстра кеш. Можете да пишете статии. Страшно много хора в момента имат нужда от статии, включително нашата агенция, и ние си търсим талантлив, добър копирайтер. Ако го познавате, изпратете го към нас. Така че можете да пишете статии, те могат да се продават в чужбина, за целта можете да използвате сайтове като Upwork и Fiverr, вече съм ги споменавала. Това са местата, където хора от цял свят публикуват предложения за работа и други хора, фрилансъри от цял свят, кандидатстват по тези предложения за работа и въобще хората в тази мрежа се свързват. Тук правя едно много важно уточнение. Излязох от темата малко, но е важно. Когато започнете с Upwork, с Fiverr или решите да продавате в Amazon, eBay, Etsy, тези маркетплейси имат собствени правила. Това трябва да ви е много ясно. Влезете ли вътре, не очаквайте да си публикувате нещата и да се излеят продажби. Това няма да се случи. Конкуренцията е много висока. Това, което трябва да направите, е да намерите един курс на човек, който вече е направил въпросното нещо, постигнала успех и той да ви научи какво точно се прави. Много е трудно да влезеш в този маркетплейс и да учиш само нещата, повярвайте ми. Всъщност, какво да ми вярвате, аз никога не съм го правила. Аз съм следвала курсове абсолютно винаги. Така че каквото и ново да искате да научите, в YouTube има безплатна информация. В Udemy има курсове за по $10-15. Интернет изобилства от всякакви обучения, всякакви блог статии. Да, трябва да инвестирате време, вероятно ще трябва да инвестирате и пари, но това ще ви се върне. Връщам се на темата с това какво можете да правите за екстра пари. Можете да правите снимки за социални мрежи. Въпреки че това не е супер популярно в България все още, то ще започне да става популярно с промяната в ситуацията в социалните мрежи.
Защото там се прави маркетинг, там снимките говорят, те са много съществен инструмент, така че това ще бъде важно от сега нататък. Следващото нещо, което бихте могли да правите, е да снимате или да сглобявате видеа. Ако не разполагате с скъпа техника, каквато обикновено е нужна за снимане на видеа или на супер професионални снимки, то тогава можете да се научите да обработвате видеа в различните софтуери. В моя случай аз използвам на Adobe Premiere Pro софтуера за обработка на видеа. Започна да ми става интересно това нещо някъде в началото на годината през януари. Сега е юни, аз съм станала доста добра в снимането, обработката на видеята от до. Така че видеята ми вече се получават на ниво реклама, мога да ги използвам. Разбира се, в моята глава като човек, който пише много, се въртят и сценарии, и истории, така че аз използвам и писането, и страстта си към видеята, за да ги събера на куп и да направя продукт, който е много качествен. Друго нещо, което можете да направите, е Photoshop. Photoshop е всеизвестен, всеизползваем, страшно много хора имат нужда от него. Можете да правите лога, можете да правите корици на книги, можете да ретъчвате снимки. Просто, ако това ви е интересно, направете един Google Search, всъщност която и от темите да ви е интересна. Направете един Google Search и вижте какви неща можете да правите, особено с софтуерите. На Adobe има и Lightroom, аз го използвам, когато правя моите снимки. Всъщност не за всички снимки, но за по-професионалните снимки използвам Lightroom за промяна на цветовете. Там по такъв начин можете да работите с цветовете, че снимката изглежда като магия накрая. Изключително интересно. На мен лично са ми много интересни снимките, видеята и статиите. Изобщо аз ви споделям неща, които аз харесвам. И освен това знам, че има поле за развитие в тази сфера. В първия месец може да не си намерите клиенти, но във втория, третия, четвъртия ще започна. Дори да не са международни. В България е пълно с много малки бизнеси, на които можете да направите лого. Да, няма да им вземете 800 лева за лого, колкото вървят ти нагоре. Ще вземете много по-малко, обаче ще направите 10-15, ще си натрупате портфолио. С това портфолио можете да го качите на сайта си, можете да се представите пред други потенциални клиенти и да спечелите. Тоест, първоначално, каквото и да правите, вие трябва да дадете от себе си. Това е абсолютен факт. Следващите неща, които са малко по-адванси, искам да спомена в това видео като нещо, което може да бъде директна смяна на професията. Отново не изискват никакви вродени таланти, отново не изискват да можете да пишете или да сте артисти, да сте супер креативни. Google реклама. Можете ли да се научите да правите реклами в Google AdWords? Google има цяла обучителна програма, която се нарича Google Partners, където те обучават, минаваш изпити и ако минеш успешно, те сертифицират като Google Partner. Това означава, че ти си надежден и можеш да правиш реклами в Google, т.е. клиентите ще ти имат повече доверие да те наемат. Какво се случва? Google ти дава безплатното образование, за да правиш ти реклами в тяхната платформа. Ами при тебе остава задачата да си намериш клиенти. Можеш да се свържеш с агенции, за които да работиш като фрийленсър. Можеш директно да си търсиш клиенти, избора е твой. Можеш да си направиш уебсайт, можеш да си пуснеш реклама сам на себе си и да привличаш клиенти. Можеш да влезеш в Upwork и Fiverr, както казах. Можеш да отидеш на нетворкинг събития и там да се запознаеш с хора с бизнеси, които имат нужда точно от тази реклама. Така че възможностите са много. Когато го правиш сам, трябва да имаш това на ум, че започнеш ли сам, ти трябва сам да правиш абсолютно всичко. One man show, ти извършваш работата, ти търсиш клиенти, ти оправяш документацията, абсолютно всичко. Аз бях много привилегирована да имам за партньор най-добрата си приятелка и за щастие все още работим заедно и бизнеса не ни е скарал по никакъв начин за повече от 3 години. Ние страшно много си помагаме. Ние всъщност, за който не знае, направихме агенция за social media маркетинг. Този social media маркетинг работи за нашите клиенти, носи резултати, увеличава оборотите. Ние сме доволни, че си изпълняваме работата както трябва. Хората са доволни, че бизнесът им върви и накрая всички са доволни. Когато правиш нещо, трябва и ти да вземеш, и човека от среща да вземе и да бъде по-равно разпределено, защото когато един я дава повече, а другия взима повече, тогава балансът се губи и нещата не се получават. Продължавам нататък, защото когато се разговоря на тези теми, ставам толкова многословна, че
Дано гледате видеото, още има още няколко важни неща. Та какво още можете да правите? В момента нещо много търсено. Мога да ви кажа, търсенията в Google на месечна база за България са между 1000 и 10 000. Това означава, че между 1000 и 10 000 потенциални клиенти търсят да наемат някой, който да го направи. Всеки месец в България. От тези 1000 вие ако вземете, дори двама сте си супер окей. Okay. Това е SEO оптимизация на сайтове за Google. За който не знае, това е начина, по който правиш сайтовете видими в Google, без да плащаш пари за AdWords. Много е добро. Ние благодарение на SEO оптимизацията в нашия сайт на агенцията си привличаме клиенти ежедневно. Ние сме си я правили сами и вече не я предлагаме в агенцията тази SEO оптимизация, защото нямаме посветен на това специалист, който да го прави. Ние съответно нямаме време да се занимаваме с това. Но сме си оптимизирали нашия сайт, доколкото са ни стигали знанията към този момент. SEO оптимизацията е много важна, предпочитана и скъпа. Фирмите чарчат доста пари за тази услуга, така че можете преспокойно да се хванете, да се учите на това нещо. Да, няма да таксувате бизнесите няколко хиляди лева през първите пъти, ще ги таксувате по-малко, ще натрупате портфолио, ще се видят резултатите и след това продължавате нагоре. Важно е да тръгнете от някъде и да започнете да вървите по пътя. Следващото нещо, което можете да правите е уеб-дизайн. Уеб-дизайнът продължава да бъде много търсен. Ако сте добри уеб-дизайнери и разбирате от програмиране, може да си направите теми за WordPress, което не е лесна работа всъщност, но го казвам, защото някой може да е програмист, който ме гледа, или уеб-дизайнер, да направи партньорство с някой друг и така. Можете да направите тема за WordPress, да я качите в Team Forest, където са събрани всички теми за WordPress, и да започнете да я продавате. Аз имам мой съученик, който го прави. Той всъщност е на 27 години колкото мен и никога не е работил на стандартна работа, защото още като студент започна да го прави и си печели доста добре момчето. Така че ако някой има интереси в тази посока, нека провери Team Forest и Marketplace там. Разбира се, като уеб дизайнери можете да се прикрепите към агенция и да правите уеб дизайн за сайтове, агенция за програмисти, които програмират. Можете, както казах вече няколко пъти, да влезете в Upwork. Този път не споменавам Fiverr, защото по правило там услугите са по-малки и по-евтини. Upwork може да стигне до много големи проекти, до проекти с доста високо заплащане, така че ако не сте влезали, влезте и ги проверете тези две места. Следващото нещо, което можете да правите, е графичния дизайн. Аз вече го споменах малко по-рано, като казах за логата. Графичният дизайн има много измерения, така че прегледайте го, там са не само лога, там са и визитни картички, мисля, че влезе и печат и предпечат, когато тези материали се изпращат в печатница, за да се отпечатат, но това са тениски. Има огромен маркет на дизайни на тениски в световен мащаб. Тениската е най-носената дреха, защото се изхабява най-бързо. И ти купуваш нови и нови такива постоянно. И разбира се, хората, особено младите хора, искат тениски с готин дизайн. Когато напреднете в дизайна, можете да направите нещо такова, например. Дизайна е навсякъде около нас. Дизайна участва в брандинга на бизнесите, а брандинга на бизнесите носи дългосрочна възвръщаемост за тях. Затова казвам, че е толкова важен. Трябва да спомена, че в България не се залага страшно много на това, особено в сектора с малки и средни бизнеси, където ние оперираме. И аз забелязвам много дупки там. Не ги виня хората, просто такава ни е ситуацията в България и бизнес не е толкова лесно да се направи. Гледам едни момичета в Америка, те са на поняма и 30 години, започват нов бизнес, имат бюджет за брандинг, за маркетинг и то говорим за хиляди долари. Просто ситуацията е различна, така че нашата работа, специално нашата, е да направим всичко възможно бизнесите да заработят и вече оттам нататък хората да се почувстват сигурни да решат да инвестират в тези бизнеси печалбата, за да може тя да стане повече, но това е тема на друго видео, няма да ви занимавам с нея. Какво още можете да правите? Ако говорите чужд език, можете да бъдете преводач, можете да учите деца на този чужд език. Може да си направите YouTube канал, ако искате и да го преподавате този чужд език, да учите други хора на него.
Виждала съм как влогъри правят точно това нещо, те набират популярност и започват да учат хората на този чужд език. Обикновено не ви трябва страшно много, трябва ви просто една Facebook реклама и малко рекламен бюджет. Хубаво е да имате сайт, не е напълно задължително обаче за старт. И разбира се, няма как да приключа това видео без да кажа и последното нещо, което можете да правите, може би го казвам последно, защото аз не си го избрах, въпреки че с това започнах първо да се занимавам. Това е програмиране. Програмирането не е лъжица за всяка уста, както вероятно знаете или може и да не знаете, но съм длъжна да спомена, че стартовите заплати в сектора надвишават 1000 лева за България и растат непрекъснато. Сигурно няма горна граница за растежа на тези заплати, има невероятен глад на програмисти. Всичко, с което се захванете, може да се превърне в реалност, когато го следвате целенасочено и се стремите да доставяте възможно най-доброто качество. Аз ви казах, моята система винаги е била по работи на по-ниска цена с 5, 6, 10 клиенти, когато започваш, направи си портфолиото, събери опит, виж къде са ти грешките, защото ти в началото имаш един куп грешки, които трябва да оправяш и преди да стигнеш до растежа, защото хора, растежа е проблем, точно както е изпада. Та, когато стигнеш до момента на растеж, трябва да си готов да го поемеш. Просто, каквото и да правиш, започни да го правиш така, че да си събираш портфолиото, да си събираш кейстадитата, клиентите да виждат резултата от твоята работа, хората самите ще започнат да те препоръчват, независимо кое от направленията избереш. И ще ти става все по-лесно нататък, услугата ти ще става все по-качествена, ти ще можеш преспокойно да си вдигаш цената. 9:30 минава и е време да тръгвам към офиса. Надявам се това видео да ви е харесало, да ви е дало полезна информация. На мен ми свършиха и двете мемори карти, докато записвах. С това сега съм си взела телефона, правя си селфи видео, за да ви кажа да бъдете смели, да следвате мечтите си и никога да не се отказвате. И когато хванете едно нещо, да го разчепкате до край. Намерете си курс, намерете си видеа в YouTube, намерете си обучения. Вижте какво правят хората, веднага го прилагайте, не чакайте да станете перфектни. Освен това, когато достигнете нивото, в което се чувствате уверени, че можете да направите нещо без да го правите по перфектен начин, намерете клиенти, които да ви плащат за това нещо. Когато клиентите започнат да ви плащат за това нещо, вие ще можете да учите и някой друг да ви плаща за това. Това е страхотно. Разбира се, ще вършите работата за тези клиенти в някои случаи на по-ниска цена, но това, приятели, е напълно окей. Затова ви казвам, бъдете целенасочени, упорити, отговорни, любопитни и уверени и следвайте пътя си напред. Няколко месеца по-късно ще можете да си вдигнете цените, услугата ви ще е станала много по-високо качествена и ще започнете развитието си. Така че, ако целта ви е екстра пари или изцяло нова професия, възможностите са много. Моят съвет е веднага да започнете да ги проучвате. Не си губете времето в неща, които не ви харесват, защото живота си изтича между пръстите ни. Трябва да правим нещо, което ни прави щастливи. Освен това, трябва да печелим достатъчно, за да имаме един стандарт на живот, който да не ни пресира по никакъв начин. Да, ситуацията в България е такава, каквато е. Ние нищо не можем да направим по този въпрос, но можем да помогнем на себе си, на приятелите си. Аз вярвам, че вие сте мои приятели, затова и правя тези видеа, защото искам да помогна на максимално много хора от тази страна да имат живот, който ги прави щастливи, само така цялото ни общество ще върви напред. Затова, приятели, действайте, не се отказвайте и ако има нещо, ми пишете. Ако тези видеа са ви интересни, кликнете на субскрайба и на камбанката, за да ги получавате. А мен можете да ме намерите в Facebook, в Instagram. Под това видео ще сложа линкове към социалните мрежи, където можете да ми пишете. Това беше всичко от мен. Отивам към офиса, защото ще закъснея за среща. Чао и до скоро!